Това определено е най-вкусното шоколадово руло с пухкав крем и ягоди. Подходящо и за 8 март. Трябват ни яйца, на които разделям белтъците от жълтъците. Към белтъците добавям захар. Сложих си ги в купата на миксера, слагам си капака и ще ги оставя да се миксират сами. Взимам купата с жълтъците, добавям към тях еритритол, разбивам с миксера, добавям зехтин, прясно мляко и отново разбивам. Взимам част от белтъците и ги добавям към жълтъците, миксирам набързо, добавям останалите белтъци и отново миксирам. Добавям брашно, бак пулвер, какао и щипка сол. Разбърквам с шпатула внимателно, изсипвам в тава с хартия за печене, слагам да се изпече, отлепвам хартията, с която се пека от блата, започвам да го навивам на руло заедно с новата хартия, която сложихме и го оставям да изстине по този начин. За крема ни трябва сладкарска сметана, ванилова захар и разбивам. Добавям и ягоди, разпределям крема равномерно, навивам, накрая довършвам с шоколадова заливка. Тази рецепта е част от рубриката Вкусът на сезона с Плами, която можеш да откриеш на сайта на Зора.